Дами и господа, добре дошли отново. Обратно, в следващия епизод от Stranded Deep. Набързо ще направим една равносметка на това, което правихме предишният път, защото се мина една седмица и лично аз нямам идея какво точно направих. Тук съм събрал разни материали. Имам това мачете. И това ще ни бъде новия остров. Тия дървета все още не могат да се сечат. Имаше няколко апдейта, доколкото видях от Steam. Имало е няколко апдейта. Но нищо, кой знае какво, само някакви бъг фиксове и такива работи. Нищо, кой знае колко интересно. Но доколкото си спомням, тук имаме дърво, това е хубаво. Тук има раци, да. На предишният остров нямаше раци. Тук има раци. Обаче, една малка подробност е, че освен, че забравих един от най-важните айтеми в тая игра, който беше свирката на предишният остров, забравих и запалката. И сега не мога да си запаля огън и да си опече храна. Което е доста лошо, защото имам нужда от храна. Затова... О, там има нещо, добре. Ще се надявам в някой от корабите да има запалка. Не е изключено, намират се сравнително често. Но ако няма, съм много прецакан, защото... Дай, това пак спря да се мърда. А, това тия жълтите, доколкото знам, са бариери. Тъй, че няма смисъл хубаво нататък. Значи сме някъде на края на картата тука. Защото абсурд да се върна обратно на ония остров. Фенерче. Не ми трябва фенерче. Я, катери се, бе. Горе има ли нещо? Не. Как се влиза от тука? Да видим дали има нещо интересно. Имаме такова. Тук има зола. Аре! Берка. Дай ми една запалка, бе. Ако не ми трябват запалки, ще ги намеря навсякъде. Ама сега, понеже ми трябват... О, тук има конзола. У! Морфин! Мале, как се багясва. Да, морфин. Добре, това ще ме излекува. Мисля, че да разпра да кашлям. Защото кашлям. Тей, да видим какво има на втория етаж. Нищо? Оле-ле, трябва да дишам. Как се багясва? Не знам дали само при мен се багясва така да. Като заради някакви нови чънкове, ма едно гадно. Къде е вратата, бе? Ще пуснем фенера. Там обиколих, тук обиколих. Ето е вратата. Не. What? Вратата е зазидана. Кофти, тръпка. Вратата е зазидана. Добре, бе, стия си кашлял. Еми, и тук няма запалка. Това не е никак хубаво. Я да видим, ако направя ето така. Дали ще се оправи да не рестартирам изцяло играта. За друг начин да си запаля огън, не се сещам. Запалки не се крафтват, така че съм леко... Не леко, много прецакан. И сега абсурд да се върна на предишния остров. И да, както и да. Ти неща не се запазиха, ще си ги взема после. Да видим насам какво има. Може да има някой друг корабче. Или нещо интересно. Има доста ресурси тук, дървета, камъни и такива работи. Ако не, ще го караме на кокос и там виждаме един кокос. И да видим. Тарзан. Как ще се справи с катеренето?
Ако тук падна, предишният път от половин метър се прибих ся... А, добре съм, бе. Нищо меня. Ужас. Лекичка сега. Аха. Аха. Хайде. Аха. Как не ми бие по тиквата, това не знам, но не се оплаквам. Леко сега. Не умирай, ако обичаш. Окей. Спри да. Няма да умра от глад, поне за сега. Това е голям остров, бе, не може да няма някой кораб или нещо друго. Доколкото видях в апдейта, вече може да се правят и рафтове, т.е. салове. Запалка? Не. Дървени салове, преди не можеше. В момента е вечер и не ми се иска да записвам вечерта, обаче тук намерих нещо доста интересно. Само да видя как съм. Е, ще живея. Ако се гмурнем насам, надолу, надолу, надолу. И виждаме... Братва. Уоу! Кво стана? Пусни ме! Де си хода? Това не е изоставен кораб, а това е паднал самолет. Което е доста яко, защото преди нямаше такива. Колко щях да се радвам сега, ако бях си взел нова за дишането. Стига! Това е... Страх ме е там да ходя повече. Ама искам да видя какво има още. Ох, конзола. Отвори се, бе! Помощ. Кво е това? Кво е това? Взех го. Това беше май двигател. Но да ви се, но. Да, това е двигател. Я да видим. Ще живея. Това го взех. Тук няма нищо, май като гледам. О! Това ми моганно как свети. Последно гмуркане. Хали хоп! Добре, няма нищо повече. Излизаме, не се дави. Добре. Получих едно голямо нищо от това. Един двигател. Там се вижда още нещо. Я отидем да го видим какво е това. Това е много хубаво, че са добавили нещо различно във водата, не са само кораби. Но няма го това, което ми трябва на мен. Свирка. Не, базикам се, запалка. Там бабука още нещо, добре. Има доста неща около този остров. Това съм го взел. Да не би да съм оставил запалка, но. Да видим там какво бълбука. Няма да стане ден най-накрая. Хайде, движи. Тей. Това е бъгнато. Запалка? Запалка? Стига с тези фенерчета, е. Фенерчета. Имам си фенерич. Ще пообиколя още. Може да излезе нещо интересно. Там се виждат някакви бълбукчета. Не, това е просто скала. Няма да мърда много от остро, защото съм забрал къде е пътя. На този кораб вече бяхме. Но там не сме били. Има нещо интересно тук. Мисля. И да видим как сме със здравето. Ще живеем. Тук ми мирише на запалка. Кво? Нищо! Каква е тази измама, бе? Тук можеше да има запалка. Да му таковам таковата.
Пак нищо. Витамини. Кофа. Запалка! Нощче. Фака ю е. О, но, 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 но. Е, нищо не. Още нещо? Там обрах, там обрах. Има ли долен етаж, тая каруца? Май не. Да, тия са без долния етаж. Ху! Колко кораба имаше един от друг и нито един няма това, дето да ми трябва. Ще я намеря след 5 часа търсене. И след това ще намеря още 10, вече няма да ми трябват, разбира се. И водата пак се багяса. Бля, ти пикае на играта! Тук е запалката, просто я усещам. Ето я. Това е голям кораб, не ме закачай. Тук е моята запалка, нали? Къде са честовете, бе? Ето един. Запалка. Компас! Е, добре, става. Няма да се оплаквам. О, но, но, но. Нойс, ама... Да не ставам нагъл, нали, ама една запалчица, ако може, един кибрид, бе, 20 инки струва. Пак витамини. Ага. Запалка. Само едни и същи букуци ми се падат. О, не! Ух! А, как пречерня изведнъж. Аз съм малко гладен. А, бе, ще живе. Имам компас, обаче. Така, тук бях, нали? Да, отиваме долу. Добре, вече с компас съм малко по... спокоен. Аха, отворяме това. Отиваме нагоре. Не се дави. Не се дави, бе! Дишай! Мой остров на къде е? Мой остров е точно на уест. Окей. Значи, видали зор, бягам към уест. Опа. What? Запалка. Фак. Нищо! Давя се! Умирам! Не! Не дей, бе! Аре, бе, човек, дишай, дишай! А, така, браво. Хи-хи, браво на тебе. О-оу. Ще умра. Тъм са, не види. Бе, поне знам вече на къде пътя. Така. Кво е това? Торч. Заради някакви тъпоти ще умра. Конзола нещо, ало. Не, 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 не. А, пречернява ми! Добре съм, всичко е точно. Отиваме си вкъщи. Имам си компас. И мисля, че си... Направих едно кръгче около острова и мисля, че тук, от тук почнах. Добре, ком... О, там има още. Ама ще умра, бе. Знаете ли какво? Чити и Макчитър съм. То сега, ако умра, ще се рода тук и ще си имам работи. Ха! Бълбук, бълбук, Галина Бланка. Бълбук, бълбук. Запалка? Ай, стигаме само! Дей, кашля, бе. Оле, бе. О, това не искам да ме жили. Бизе вътре. Откъде се влиза? Запалка. Бинокъл. Мачете. Запалка. Тука винаги има едно исто. Това е. Амено, добре име. О-о, добре, добре, добре. Обещавам, повече няма. Ама има още работи, бе. Оф, добре, връщам се да ям и да, да живея. Тут. Толкова сме съживеи на тус. И още един успешен курс. Оказва се, че в това нещо няма нищо друго, освен още един компас, малко тиксо и още един бинокъл. А, неща, които все не ми трябват. Това работи ли? Това преди не работеше. А, май работеше преди.
Вау, страшен бинокъл. Но вече два компаса, което е хубаво, защото това означава, че поне... Или предполага се, че няма да се губя. Така се предполага. Я да видим. Имам чувство, че много ще умра. И гледайте само колко брадви имам. Брадви имам, между другото. 3-5 брадви. И около 3 сатъра. Мачете. Мачете! Ще вземем това кокос. И мисля, че е време да си... Поне да маркирам къде ще ни бъде къщата. Защото сега имам... имам сравнително добро количество ресурси. Имам малко пръчки, искам да имам малко повече пръчки. Но... Сега ще направя един фундейшн. И ще маркираме къде ще е къщата. Само да хапнем набързо. И... това порасло ли? Охо! Мерси. Така, тук искам да събера това дърво. Летящите камъни за тук, това е важно. Искам да събера дървото. За да имам малко повече пръчки. И следващия път, ако не е извън кадър, ще се опитам да намеря кораб или остров или нещо такова, което да ми даде запалка. Или се опитам да си намеря стария остров. Ако ще го намеря, ще е много хубаво, защото си взема доста неща от там и пак ще даде тук, защото остров е по-хубав. И е определено доста по-хубав и доста по-голям, по-лесно се намира, понякога се изгуба. И сме точно на ръба. Ако карам по ръба, пак ще го намеря тече. Това е хубаво. Искам да видя само тия растения тук. Дали са порасли? Къде бяха? Аха! Наред, това е хубаво. Ще имам много такива. И тук трябваше да има още едно някъде. Не помня къде обаче. Ще го търся после. А, ето го. Не знам, що им бибитка часовника. От преди малко е забибиткал. Аз умирам! Айде, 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 не се катери, бе. Орахче. Я пак се покатери. Чакай, бе, умирам. Какво, бе? Някой спами много жестоко. Затова трябва да съм много офлайн. Не, бе, какво е това? Пръчка, не. Оф. Не умирай. Мога ли да си взема това? Как се качих тук преди малко? Ху-ху-ху-ху-ху. Аре бе, виждам го! Оф, се тая. Я, как съм? Добре, сега ще живея. Тей! Фундейшън! Какъв фундейшън да направим обаче? Стига кашля, бе. Corrugated Foundation, Steel Foundation, Plank Foundation. Това не мога да го крафтам. Това се крафтва от какво? Това се крафтва от дъските. Аз нямам дъски. Това ще да е хубаво. Да направим тогава такъв фундейшън и заваля дъжд. Супер. Уоу, вали дъжд и пече слънце. Мечка са жени. Малко е шумно. Шаш. Тихо. Не. Тей. Къде ми замина фундейшъна? Луден не... Ето ти. What? Абе... Така бе? Не. Няма да е такъв. Ще бъде дървен. Дерафт, ето го сала.
Той е доста готин, ама нямам дъски. Не може ли си направя дъски? Както и да е. Правим ай такъв крафт. Сега, къде бих искал да имам къща? Тука? Тука не е зле, това е по средата горе-долу на острова. Да кажем, че това ще ни е верандата. Така, мога ли да го крафтна това тука? Уда, не. Трябва съм до него. Окей. Wooden Foundation. Мога ли да крафтна две? Не мога. Шовника им пак би битка. Аре бе. Чакай бе, това е рафт бе. Оф, колко съм тъп. Wooden Foundation. Мерси. Тей, ама... Няма как да го обърна на другата страна. Аре де. Тъпо нещо. Добре. Три такива. Още едно. Wooden Foundation. Трябва да си понеса материалите там където строя. Това кашля. Не моля. Събирам дъждовна вода. Добре. От тука, какво правим? От тука ще искам да имам врата. Хм. Да, обаче ни трябва още три такива. А колко мога да направя? Една. Добре, ще направим една. Така. И сега, мога ли да направя врата? Свършиха ми пръчките. Дора. Контейнер дор. What? Стена. Ама... Аз искам... Врата бе. Или то сега бе... Няма... Все още не може да се правят врати. Възможно е. Затова ми дадат 4 пръчки. Еми, следващия път. Едно такова може ли да направя? Wooden. 16 лашинга. А не, едно бе едно. Добре, това е не е толкова скъпо тогава. Хубаво, значи тук ще ни бъде къщурата. Ще ни трябва доста ресурси обаче. Това нещо ще бъде поне още 1, 2, 4 може би. Фондейшена насам, ще видим, не знам. Я да пробвам нещо само. А, фреш уотър. Добре, жертвам се. Жертвам се. Бързо, бързо, бързо пи. Не, трябваше да излея просто едно, съм тъп. Излей се. Хайде бе. Хайде бе. Тей. Fresh water. Е, би трябва да мога да си пълня бутилката. Да, пълня си бутилката от кофата. Пълня си бутилката от кофата. Супер. Не съм сигурен кое беше, за да спра да кашлям, така че ако знаете, може да ми помогнете в коментарите. Имам витамини, морфин и антибиотик. Кое от тия трите е за против кашлица? Аз съм имал пръчки в мене, колко съм тъп. Както и надявам се епизод ви харесал, ще се видим следващия. И довиждане!